Добро утро! Студено е тази сутрин, но след обед времето ще бъде много приятно. Температурите навън са от минус 6 до минус 1 градус. След обед очакваме между 8 и 13 градуса. Ще бъде предимно слънчево днес, до обяд на места в равнините и котловините, мъгливо. Предимно слънчево време и в планините, днес ще духа слаб до умерен вятър от северо-запад, който вечерта очакваме да се усили. Утре от север ще нахлуе студен въздух и температурите в страната ще се понижат. Максималните ще бъдат предимно между 2 и 7 градуса. Опучността също ще се увеличи и на отделни места в западна и централна България ще превали слаб дъжд, а в планините слаб сняг. През почивните дни ще има промелива облачност, сутрин ще бъде студено с температури на места до минус 5-6 градуса, но през деня ще се затопля и максималните температури ще бъдат между 7 и 12 градуса. През новата седмица затоплянето ще продължи и температурите в страната ще бъдат пролетни до 16-18 градуса, се очакват в понеделник и вторник. Такава е прогнозата, тази сутрин продължава.